Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как съм приготвила тиквички на фурна. Без да стоим дълго на тиган или на фритюрник, стават по-вкусни, по-здравословни и така. Трябват ми 4 средни тиквички, които трябва добре да измием и да ги нарежем на кръгчета с дебелина 1 см. В отделна малка кубичка смесвам 2 супени лъжици брашно, 1 супена лъжица червен пипер, 1 чайна лъжица сол и 1 супена лъжица чесън на прах. Разбърквам добре всичките съставки и започвам да овалвам моите тиквички в тази смес. И след това е така, върху хартия за печене, слагам тиквичките, нареждам ги, е така леко застъпвайки една друга. И ще ми трябва олио, с което с много тънка струйка ще полея отгоре подредените тиквички. И така подготвените тиквички слагам в загрята до 200-250 градуса фурна. Това зависи от вашата фурна, затова казвам от 200 до 250. Ако ползвате вентилатор, стигат и 200 градуса. И така печем точно 20 минутки. След 20 минути така изглеждат златисти, хрупкави, много вкусни тиквичките, които са естествено и много по-здравословни, отколкото изпържени на тиган или в фритюрник. И ги сервираме тиквичките естествено с чеснов сос. За него аз взимам 3-4 лъжици кисело мляко и смесвам с 1 супена лъжица наситнен копър, сол на вкус и 2-3 скелитки стрит чесън. Ако ви е харесала тази рецепта, всички продукти подробни ще намерите в описанието под това видео. И пак заповядайте на моя канал, ще готвим заедно. Абонирайте се за моя канал. А за днес от мен това е всичко. До следващи вкусни рецепти!